Предстои в близките дни да бъде подписан договор за изпълнение на общинската програма на Средец, свързан с рехабилитация на общинската пътна мрежа. Като в нашата програма тази година ще ремонтираме отсечките от село Вароник до село Богданово, от Средец до Росиново, от главния път Средец-Елхово до село Пънчево, от главния път Средец-Елхово до село Сливово и от главния път Средец-Елхово до село Факе. Размерът на отпуснатите средства за ремонт на тези участъци е общо близо 210 хиляди лева. Искам да кажа, че това ще бъдат текущи ремонти от общинската пътна мрежа, тъй като всеки може да се направи сметка за себе си, 208 хиляди лева, докъде могат да стигнат, ако започнем да правим основни ремонти на нашата общинска мрежа. Както вашите зрители знаят, нашата общинска мрежа е може би една от най-големите в област Бургас. Тя възлиза на близо 250 км. Продължава ремонтът на една от основните улици в града, Тодор Николов, който се извършва на няколко фази. До седмица се очаква общината да подпише договор и за реконструкция и основен ремонт на улица Димитър Юруков, заедно с една от пресечките й. В плановете на Средец е общината да кандидатства пред програмата за развитие на селските райони. Там също има заложени ремонти и на улици на обща стойност над 1 милион и 900 хиляди лева.